Здравейте, приятели! Аз съм Ипейка, започвам деня с усмивка, защото е прекрасен. А това е първото ми видео от канала, който си отворих в YouTube. А това е братовчетка ми Мелека, а ние сме с нея първи дружки. Нали, миличкото ми? Ама тя ми е любимката от всички братовчетки. Вижте какво е сладурче. Косата е много дългичка на нашата. Гледайте коста. Гледайте, косичка. Така, както иде. Днеска ще покажем видовете майки. Да, те ще са два епизода. Първият епизод е в моя канал, вторият епизод е в нейния канал, който е Coloring TV. Моят канал се казва Epic TV. Това може да се абонирате, ако харесате това видео, да харесате, да коментирате, да споделите, да натиснете камбанката, да получавате известие, когато качва всяко ново видео. И най-важното, да ви хареса и да се забавлявате, когато ни гледате, то ние само комедийни неща ще правим. Те клиповете са направили с цел комедия, за да се забавлявате. Естествено, споделяте се с приятели, да ни гледате и да ни харесвате, дано. И да започнем, защото майките тук има мръзнат да чакат. Не съм майката, аз съм... Айде! Тук покажа. Айде, тук са майките, тук се справят как гледат. Започваме! Егоистичната майка. Има пак да търся. Ето. Здрасти, мамо, гладна съм, кой да? Каквото има в хладилника. Празен. Намери си нещо, миличка. Търси обувките, което харесах. Ето ги. Ама дай ми пари да купя. Виж, мила. Виждаш ли? Виж, заред теб излязох от страницата, която търсих 2 месеца. Търси още 2. Намери си нещо за ядене. Няма. Айде, чао. Побърках. Загрижената майка. Кой хапваш ми? Това за Леля Праскова. Изплю. Остави. Не дай плю. Видяш се. Не! Сега. Вечеря ли моите момиче? Да? Ко? Скарини! Духай. Не е вярно, само зелени сливи сега в седми. Сега ще вечери с карини. Але, хоп! Един коктейл от скариди, омар с Не, мамо, не искай, аз моля ти се. Не. Маслинки. Не. Скалариба с лимон. Майко, трябва да отида в училище. Довиждане! Чери домати, седни. Какви домати? Чери домати, чери. Черешки, ягодки, така смесват. Стой! Седни! Мамо, не искам. Днеска ядох, всичките ги ядох днеска, наистина. Не сяла, само зелени сливи сяла. Майко, днеска ядох. Аз разбирам от здравословна храна. Няма, пак ще ядеш тук. Ако ви пиша за след това. Ягоди. Ето, сега. Къде? Изчезна. Хей! Не! Сядай! Ще ядеш.
Обичам да поръчам и някакво питие там. Ябълков сок, коктейлче и ракийка да ти разяде. Ти малко загоди гърлото. Така. Момичето умря. Мамо, ще умре, яде ми се враскава. Дошла ли трябва да отида на училище? Ами стане! Дали, мамо? Драматичната майка. Гърба ми. Пак си изхвърлила дрехите. На нищо не ми за тази къща, на нищо. Здрасти, майко! Здравей! Какво ти стана на косите? Какво ти стана на косите? Къде изгоряха косите ти? Къде изгоряха косите ти, мила? Не изгоряха! Омбре, това омбре! Нали ми бъдете са в ексата преди цял месец? Кога? Преди месец. Дали сме пари за това? И ми даваш колко хубаво. Какво? Колко хубаво. Чакай секунда. Мамо! Хвалила си дрехите само. Еми да. Кога чакаш да ги прибера? Да. Стеси, къде са панталонки? Цял ден си в училище? Не сте си. Мамо! И после казва: мамо, защо си така? Мамо, аз бях с тези панталони цял ден. Кои панталони? И тези? Тези. Та, мамо, искам пари. За? Спинър. Фиджет спинър. Какъв ти не? Фиджет спинър. Фине! Фиджет спинър. Абе, микроволнова имаме, бе, ще си го направиш. Купи от ония магазин. Фурнетите ще направим. Мамо, това е играчка. Стана на 10 години. На колко години си? 15. Стана на 15 години, още играеш с играчки. За какво че тази играчка? Да я въртим на пръста, да си я лъщи на пръста. И колко струва? 15 лева. Колко? 1,5.00 лв. Що плачеш? Закуската ти не струва толкова. Закуската ми струва 1,20 плюс 1 айран 75 стотинки ми става около 2,5 или 2,10 нещо. И цял ден с толкова пари ли ходиш? Сколко? Ходя с 5 лева на училище. Татко ти цял ден, всеки ден толкова ли ти дава? Не, един ден ми даде 50 лева. Татко къде? На работа. Неговата работа. Ами ще ми дадеш ли пари или трябва да чакам цял ден? Какви пари да ти дам? За спинър. Нямам пари за спинър. Еми добре, айде, чао. Чак. Ела тук. Що искаш спинър? Да си игра с него. Ти нещо не забеляза ли, мъжко мен? Да. Имаш нови дрежки. Да, хареса ли? Да. А ще ми дадеш ли? Фейшън станат ли съм? Еми, да. А ще ми дадеш ли пари? Нямам пари. Добре, чао. Къде? Еми, да с приятелки. Ела тук. Какъв спинер? Какъв спинер говори? Какъв спинер искаш? Какъв спинер? Какъв спинер искаш да ти... Какъв спинер? Всякъде е буклук! Всякъде е буклук! Всички... Еми, да, ау! Какъв спинер? Какъв?
трябва да съм фейшн. Къде отивам? И тази къща, и тези хора в къщата нема нищо ми влезат. Отивам малко да се почина. Това беше краят на видеото. Продължението ще видите в нейния канал Coloring TV, моето е IPEC TV. Ако ви хареса видеото, може да сдигнете палец нагоре, да се абонирате за мен и да натиснете камък за да получавате известия. И най-важно да коментирате, да споделите с приятелите, да кажете какво мислите. Главата ми да боля, като викам. А мен да боля, като ме удръж. Ай, какво да направи сега? Че наистина спинеш за 15 лева? Не си добре. Има такива неща. Ай, чао. Ай, чао.